3-3. Четири на 3 за световния шампион. 4-4. Сечена топка. 5-4 за световния шампион. 5-5. Игра в центъра. 5-6 за световния. 7-5 за световния. Хълк до сега не е взимал гейм на световния, но сега се връща в матча. 6-7. 7-7. Каква футболна драма. Сечена топка, Филенца. Световния повежда. Най-големия. Мръсната ръчичка му викат. 9-8 за световния шампион. 9-9. 10-9 за световния. Ще открадне ли победата пак? Ще остане ли най-великия непобеден? Ето го! Ето го! Ето го! Непобедимия! Непобедимия! Ама имам още един гейм. Хълк е ядосан. Хълк е ядосан. Ще прадна. Световният шампион обаче е готов. Готов е за реванш. Хълк, хайде, покажи твоите топ спини. 0-1. 1-1. 2-1 за Хълк. 3-1. Почна да играе курвачката. 4-1 за Хълк. 5 златни надушвам. Някой се е изпуснал. 5-1 за... На 0. Не, на 1. На 0. Едно има. 0. Едно има. 0. А? 0. 0 ли? Седморката на Блейд вече е в... Ще изтървели за първи път световния шампион, дори и гейм. Първа точка. 1-7. Каква мръсна мрежа. 8-1. 9-1. О, ще бъде ли размазан световния шампион? 10-1. Хълк е поудял. 10-2. Пуска му малко аванта. 11-2. Топ спини, сайд спини, бек спини. О! 2-2 за пред хората. О! Не бе, сега ти биеш май бе. 3 на 12. 3 на 12. 3-3 за пред хората. Хайде, световният шампион ще се върне ли в матча или просто само ще участва на хартия? О! Мрежа и ръб. Просто трябва да го пречакаш после с Секирата. 5-13. 6-13. Световния се връща. 7-13. 5 точки само. Нов пипна. 8-13. Нов. 8-14.
14-9. Хълк сервира. 14-9, Хълк още 2. О! 4-0. О, какъв сайд спин от Хълк. 5-0, 0-5. О, Хълк си го върнал за всички времена. 6-0. Ще открадна ли нещо невзимано от световния шампион? О, 6-1 за малко. 6-2. Световния го настига. 2-7. 2-8. 3-7. Да, 7-3. 8-3. 8-4. О! 8-5. 8-6. Световният шампион се връща. 7-8. Световният сервира. Нещо невероятно. О, пипна! 8-8. О, amazing! Хълк е бесен. О, Хълк побежда. 9-9. 10-10. Дуспи! Световният шампион се добра до Дуспи, след като губеше с 7-8 точки. Нули. Пипна! Едно за световния шампион. О, ръбче за Хълк. Ръбче за световния. Невероятно, просто играят на максимума. Световния води с точка. Хълк се връща, браво, излъга го със странично въртене. Ох! Световният с точка напред. Amazing! Световния, непобедимия! Никой не може да му вземе дори гейм! Хълк не знае какво става. Трябва просто да изпие една бира или да се целуни с гълъбчетата.